Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, колеги! Законът за МВР, гласуван през юни 2014 година, съгласно член 63, дейността на полицейските органи по противодействие на престъпността и опазване на обществения ред може да се подпомага от извънщатни сътрудници. Разработени са ясни критерии и методи за наблюдение на състояние на престъпността. При анализа са използвани данни за регистрирани престъпления и извършители, въведени от Главна дирекция Национална полиция. В момента двете дирекции, така както са разделени според закона, Главна дирекция Гранична полиция, отдел Транспортна полиция, СДВР, областни дирекции на МВР. Разработена е и наредба за изискванията към извънщатните сътрудници на Министерството на вътрешните работи, реда за вписването им, техните функции и ред за координация и ръководство на дейността им. Конкретният въпрос към Вас, господин министър, е: как виждате занапред работата на тези структури с органите на Министерството на вътрешните работи като част от взаимодействието на гражданското общество с МВР? Смятате ли да променяте наредбата и ако ще бъдат направени промени, в каква посока ще бъдат те? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Янков. Министър Вучков, заповядайте за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Янков! За първи път подобна форма за взаимодействие се регламентира с новия закон за МВР, което Вие много добре разбирате. Той влезе в сила на 1 юли тази година с новия член 63 от закона. Въз основа на този текст е изготвена наредба номер 8121Z617 от 26 септември 2014 година, която регламентира изискванията към извънщатните сътрудници на МВР, реда за тяхното вписване, функции и ред за координация и ръководство на дейността им. Тя влезе в сила едва на 11 ноември тази година. За изготвянето, между другото, на тази наредба не е спазен законоустановеният 4-месечен срок, както изискваше Закона за МВР. Не само по отношение обаче на този подзаконов нормативен акт. Към момента мога да ви кажа, че няма извънщатни сътрудници на Вътрешното министерство, които да съдействат на органите на МВР, така както е описано доста неясно в закона. Благодаря. Благодаря ви, министър Вучков. Господин Янков, заповядайте за реплика. Уважаеми господин председател, господин министър, колеги! Не съм удовлетворен от отговора ви и Вие не отговорихте всъщност ще работите ли с извънщатните сътрудници. Като за постигане на устойчивост на мерките и резултатите, повишаване капацитета на полицията и намаляване нивата на битова престъпност, преди вас, от предишни министри, е разработена нова система от мерки, групирани в 4 програми. Програма за повишаване на способностите на МВР, програма за превенция на престъпността, програма за интегритет на службите в МВР, програма за ефективно сътрудничество в гражданското общество по противодействие на битовата престъпност. За изпълнение на конкретните дейности от програмите са ангажирани освен структурите на МВР и други институции с компетенции по противодействие и превенция на престъпността. Като стъпка към реализиране на програмата за ефективно сътрудничество с гражданското общество, съвместно с Министерството на труда и социалната политика се изпълнява национална програма „Сигурност“. Целта на програмата е осигуряване на заетост и трудови доходи на 5000 безработни лица за 8 месеца в общините с висока безработица и високо ниво на битова престъпност, съобразно изготвената и утвърдена интерактивна карта, това го знаете. Тяхното задължение е да подават сигнали в полицията при риск от извършване на престъпление и от настъпване на бедствия, аварии и катастрофи. В рамките на своите правомощия да съдействат за недопускане на кражби, злоупотреби и противозаконни посегателства, като уведомяват органите на МВР. И така отговорения от вас въпрос, на така отговорения от мен въпрос, Вие всъщност
току-що съобщихте на народните представители и чрез ефира на националните медии, че нищо не правите за ограничаване на битовата престъпност, като мерки от ваши предшественици стартирали. И моят доуточняващ въпрос към вас е: предвиждате ли да работите с гражданското общество, както е предвидено от сега действащите подзаконови нормативни актове и от закона, който действа, или смятате, че ще се справите с битовата престъпност по метода от предишния кабинет на Борисов, чрез ОПГ, чрез създаване на борба само с борба с организираната престъпност? Благодаря ви, господин Янков. Министър Вучков, за дуплика. Заповядайте. Господин председател, уважаеми господин Янков, мисля, че смесвате две различни неща. Едната програма „Сигурност“, която току-що обяснихте тук накратко миналия петък и аз я загатнах, е съвместна програма между Министерството на вътрешните работи, но най-вече Министерството на труда и социалната политика и областните управители. Знаят хората в провинцията за какво става дума. Резултатите са абсолютно незадоволителни от гледна точка на сигурността на държавата. Защото едни хора, около 5000, между другото недофинансирана програма, недофинансирана, се разхождат с велосипеди или пеш близо до селата, без никой да ги контролира. Изкуствена заетост. Назначават ги областните управители, а кметовете носят отговорност за тяхната дейност. Никакви сигнали почти няма по тази програма. Дейността им обаче е платена. Това е изкуствена заетост без принос за справяне с битовата престъпност. Това мога да ви го гарантирам и вие го знаете много добре, като народни представители из провинцията, какво се случва. А другото, по въпроса за извънщатните сътрудници. Аз имам последователна критика на този текст от новия закон, която се сподели от много мои колеги, когато бях народен представител, и няма да отстъпя от нея. Това е абсолютно излишен текст от новия закон за МВР, който въвежда една отречена форма. Да, действащия закон, който въвежда една отречена форма. Освен това, тук имаме принципно юридическо съображение, че не мога да го подкрепя. Не може закона да възлага на подзаконов нормативен акт да определя функциите на извънщатните сътрудници. Аз питах и министър Йовчев, какво точно ще правят тези хора, като закона не казва. Те нямат полицейски правомощия, обаче съдействат. С какво съдействат? Какво точно правят тези хора? Не може с подзаконов акт да им вменяваш функции. Това е принципно съображение на Конституцията и Закона за нормативните актове. Така че в заключение бих казал, че гледам по-скоро скептично на тази нова възможност от 4 месеца да ограничим битовата престъпност чрез извънщатни сътрудници, които ще имат карти на МВР, но дали ще се справят с масовата конвенционална престъпност, дълбоко се съмнявам. Благодаря ви, господин министър.